Алоха, готините! Аз съм София и съм блогърка. Много известна. Хората казват, че утрото започва най-добре с усмивка. Аз държа, че тези хора въобще не са имали Инстаграм. Ако си мислите, че е много лесно да си тин идол, не. Не ме гледайте така, Snapchat е необходимо зло. А има и много по-страшни начини да се правиш на идиот. Ето за това го правя. Феновете. Адски много им се кефи, абсолютно винаги чета всички коментари, дори тези на хейтерите. Все пак ако не си мразен, значи не правиш нещо както трябва. През първите следвоенни години българската дипломация е поставена пред сложната задача да спечели доверието на победителките във войната Великобритания и София. Не чуваме Франция. Ами, ако направим челендж с гадните бомбони. Те и ме, простички са правили при няколко. Важното е да изглеждам добре пред камерата, Пепче. И да не е пълна тъпня, сеш се. Окей, и да не е пълна лайна. Начинът на... Добър ден, госпожо Димитрова. Добър ден. За вълка говорим. Как сте? Провеждаме час. Алекс не се кефи особено на Йоан, но не бих казала също за себе си. Просто го погледнете. Искам да ви кажа, че днес изглеждате прекрасно. От очите ви блика история. Намекваш, че съм стара? Не. Имам предвид, че от очите ви мога да науча всичко за Симеон, за Аспарух, Тервел, Кобрат, Пулеви, за всички. Между другото, София спешно трябва да отиде до тоалетната. Да съм ти позволила да излизаш? Какво става? Искаш ли да се чупим от даскала и да сме целият ден заедно? Не мога. Ще цъка на слънчеста. Дежавю. Ще цъкате друг път. Да, и ще спечелим на училището първенство друг път. Щото ако не спечелите... Щото победа е равно на популярност, е равно на супер яки мански. Това, що не вземеш си го тираш направо много по-яко от Only God Can Judge Me. Ами записвай си ги тия работи. Да, само ето аз не знам къде съм в цялото ти уравнение. Ти си тегавия хикс, който ми надува главата. Аре. Какво зяпаш? И ти казах вчера, като го гледах този филм, изобщо не се изкефих, защото... Ехо, имаме ли връзка? Земята, Бела... Ей! Казва се, извинявай! Соф! Соф! Какво става, човек? От космо се личи, че нещо не е окей. Пак ли драми с филм? Да, сменихме жанра, на трагедия сме. Всеки път, когато се виж този скъпаняк, се връщаш крива. Ай сменим темата. Не, човек, просто питам кога за последно да направя нещо мило за теб. Така да покажа, че му пука.
Ми не си водя дневник, откъде да знам? Ти да си водиш, нямаш какво да запишеш в него. Ако не знаех, че си обратен, ще я кажа, че ревнуваш. Бебче, ревнуват само тези, които се съмняват в себе си, виж това. Не, бе, човек, просто ми е гадно за теб. Заслужаваш нещо много по-добро. Оф, ще може ли ми мериш бележка за днес? Нямаш ядове. Ще си ходиш? Не съм на кеф. Ще даеш мъката в алкохол. Ще отдая теб, ако не мъкнеш. Айде после. Всички сме имали от тези дни. Всичко започва супер, а после изведнъж тръгва надолу. Пак същите глупости. Имам чувство, че консултувам всякакви идиот. Айде, почна си. Как няма да започна? Едно нещо да ме свършиш като хората. Да, бе, защото само твоите простотии са ми в главата. Само твоите, аз на работа няма. Ще да се тръгна. Най-добре, майка се да те няма. Разбира се, всичко може да е много по-зле. Оф, малко по-тихо, може ли? Ето, и детето разсърди. Само Обаче важното е да не показваш слабост. вие ще учиш да ги имаш. Знаеш какво? Ставай и се махай, да те няма. О, моте трябва. Алоха, готините! Как сте днес? Аз имах мега якия ден и нямам търпение да ви разкажа. Между другото, като се събудих, прочетох абсолютно всички коментари и искам да ви кажа много огромно благодаря и много целувки за хейтерите, разбира се. После сте се оттаскал от тъпня. Добре, че поне си видях с гаджето да ме развесели малко и прекарахме целият ден заедно.